Добър ден! Светлата седмица, вие сте с предаването Знания БГ от студиото във Варна. Днес ще ви срещнем с деветокласничката Весимира Костадинова, която рисува икони. От нея ще разберем откъде черпи вдъхновение и какво трябва да излъчва всяка икона. Разказът след малко в предаването, преди това кратък анонс на останалите теми в Знания БГ. За повече безопасност на пътя. Първи урок на новата площадка в училище Васил Априлов. 30 варненски млади поети с награда от литературния конкурс Кастело Дидуино в Италия. С театрално училище Палечко четем стари интересни вестници в библиотеката. Повече от 1000 млади участници се събраха във Варна за 22-я национален конкурс «Празник на танца». Следващата история ще ви запознаем с Весимира Костадинова от Варна, която се вдъхновява от духовното и с завидно майсторство рисува икони. С нея се срещнаха Татяна Кисьова и операторът Александър Георгиев. Запознайте се с Весимира, която учи в професионалната гимназия по текстил и моден дизайн във Варна. Тя посещава школа по иконопис и през годините засилва не само интереса, но и творческите си умения на иконописец. Моите родители са иконописци. Аз съм израснала в среда сред икони, сред изписването на икони, на Божия образ. От 8 години започнах да ходя в тяхната школа по иконопис за деца в храм Свети Атанасий. Много деца идват в нашата школа по иконопис. За да изписваш една икона, ти трябва да си смирен, спокоен, да не си гневен на нещо, да мислиш за нещо друго. Трябва да си концентриран в иконата и това, което правиш. Иконите трябва да излъчат благост, милост, смирение. Деветокласничката разказва, че за да изобразиш лика на Божията майка, трябва да имаш чисто творческо вдъхновение и особено търпение. Тя ги намира дълбоко в себе си, като учи моден дизайн, който съчетава със своите духовни търсения. Изписвала съм Свети Георги, Исус Христос, Божията майка, моя светец Свети Василий, и света Екатерина. Тук съм донесла света Богородица с младенеца и света Екатерина. В иконата червеният цвят е божествената природа, а синият цвят е човешката природа. Златото излъчва божественото. Буквите МР означават майка, а другите букви означават Божия, затова е Божия майка. Иконите си Весимира изписва в класически византийски стил, като използва само професионални материали за иконопис. И винаги са повод за искрена гордост за нейните съученици и учители. Моли се за здраве за всички близки, не само за любов, за близките, за това всичко да е наред, да няма болести, войни. Велик ден е най-големия празник за православните християни. И това е Господ, нашия Бог, показва победата над смъртта. И затова е толкова важен празник за християните. Варненското училище Васил Априлов навърши 112 години преди дни. Децата подариха концерт на родителите си, а училището получи нова площадка за обучение по безопасност на движението. Тя не е точно подарък, защото е по разработен проект. Средствата са дарение от фондация Тотал България, която във Варна финансира и още една такава площадка в училище Стефан Караджа. Зоната за обучение е снабдена с пътни знаци и стоп-палка, а децата използват светлоотразителни жилетки. Първият практически урок вече мина, наш екип също присъства на него.
На натовареното кръстовище в училище Васил Априлов се разминават коли, тротинетки и пешеходци. Светофари и знаци предпазват участниците от катастрофи, а полицейски инспектор Камен Аполонов следи за реда. Първият урок на новата учебна площадка започна с викторина. Има една пътека, по нея вървя аз по лека. Не е в гората, не е в полето, с два цвята и пресича шосето. Що е това? Какво трябва да знаят още преди да тръгнат на училище децата? Още в детските градини или от родителите трябва да им се обясни къде трябва да пресичат, какво трябва да изчакват, да следят светофара, да следят колите. Ако евентуално няма светофари, вече трябва да следят пътните знаци. Пешеходците вече знаят как да пресичат безопасно, шофьорът на камион също. Защо сте спрели тук? Защото трябва да спрем да изчакаме светофара да светне зелено. И освен да изчакате, какво трябва да направите? Да се оглеждаме, за да ли идват коли. Като стигнеш до светофара, какво правиш? Стоп, после се приготвяме и после тръгваме. А ако има пешеходна пътека, какво трябва да направи камиона? Да спре и да изчака хората да минат. Колездачите си признават, че не винаги си носят на коленките, но успешно преминават теста на полицейския инспектор. Когато карате по велоалеята и наближите пешеходна пътека, слизате ли от колелото? Да! И как преминавате по пешеходната пътека? Целта на практическите занимания е децата по-лесно и чрез игра да запомнят правилата, които пазят живота им на пътя. Новата площадка прави задачата на учителите по-лесна. Колите са много, автобусите са много, движението е натоварено, пътищата са тесни и не всички сме привикнали да пазим нито себе си, нито децата около нас. Затова е много важно децата от много малки да знаят и сами да се предпазват. Много беше интересно. А какво ново научихте? Как се минава на пешеходната пътека и по улицата. И друго? Че трябва да спазваме знаците. Участниците в първото занятие получиха като подарък и книжки с правилата. Четенето започна веднага, щом децата влязоха в една от необичайните класни стаи на училището. Вече три са кабинетите, в които чрез специално устройство на стената са напечатани образи на български владетели. Кой е на картината? И на... Браво! Освен в класните стаи, където печатането ще продължи, с подкрепата на община Варна, на фасадата на училището, редом с патрона му Васил Априлов, вече са изобразени и братята Кирил и Методий. Трийсет млади варненски поети на възраст от 10 до 18 години бяха отличени в 17-я международен конкурс за поезия и театър «Кастело ди Дуино» в Триест, Италия. Възпитаниците на литературен клуб «Касталия» при Общински детски комплекс Варна си поделиха второто място с участниците от Словения. Още за конкурса, предизвикателствата и отличията сега ще научим от нашите гости. В студиото вече са Александър Габровски, който е един от учениците, номинирани за награда Варна, Стефани Ангелова, Даница Костова, както и Магдалена Маркова, ръководител на литературен клуб «Касталия». Здравейте, добре дошли. Радвам се да се видим с някой от вас отново. Госпожо Маркова, да разберем какво включва този конкурс. Конкурса «Кастело ди Дуино» е под егидата на ЮНЕСКО. Един много реномиран конкурс. Счита се за най-добрия за млади автори и освен това за трибуна за младежки диалог. Той е създаден преди 17 години от професор Грубер, която е преподавател в университета в Триест и нейния съпруг. Те организират тази фондация, която се посвещава на работата с младежи. Като първоначално тръгва този литературен конкурс, а след това и младежка инициатива за диалог, като ежегодно се събират млади хора от цял свят, за да коментират по важни за тях проблеми. Интересното е това, че това е единствения конкурс, който дава възможност да се работи в областта на творческото писане и като проект колективен. Обикновено писането е много самотно занятие.
А в случая можем всички да работим заедно. И другото, което го отличава от всички останали конкурси, е това, че конкурса в него участват повече от 20 държави от цял свят, но се оценяват творбите на езика, на който са написани. Нищо, че се придружават и от превод на английски език, защото журито, това са хора лингвисти, преподаватели в университета, там където има такъв факултет за лингвистика. Каква беше темата тази година? Тази година темата беше много хубава, там където се ражда музиката. И всъщност нека да разберем къде всъщност се ражда музиката според тези млади поети, които са участвали в конкурса и които днес са при нас. Част от тях, разбира се. Ами, концепцията всъщност е много субективна за това, защото за всеки музиката, или както аз лично го разбирам, вдъхновението може да бъде намерено на различни места и по всякакъв начин. И всъщност това беше най-интересното в изготвянето на сонетния венец, защото всеки имаше шанса да напише за него къде се ражда музиката, да го изрази под формата на поезия и след това да обединим всички тези малки случаи на вдъхновение в един цял цикъл, който е на творчеството. Добре, за теб къде се ражда музиката всъщност? За мен... Накрая ще видим и крайния продукт, но нека конкретно да говорим. Добре, ами за мен конкретно музиката се ражда в малките ежедневни случаи, които ти носят тази битова простичка радост. И аз съм много вдъхновена всъщност и аз да мога да нося такава радост на всеки, когато срещна. Просто способността на човек да влияе над емоциите на хората и да има силата да ги развеселява и да им носи позитивизъм и те да имат силата да му го връщат, според мен е една истинска, така да се каже, симфония и там е тя. Там я намирам аз. Даница, при теб откъде идва вдъхновението? Това, което съм разбрала за всички години, с които се занимавам с различни видове творчество, е, че въпреки, че някои хора имат по-голям афинитет и по-голямо желание да създават, то се намира всъщност във всеки човек. И за мен лично, подобно на Стефани, музиката, творчеството и възможността да създавам, намирам около себе си хората, които обичам, в нещата, които ми носят радост. И истината е, че това, което се надявам да вдъхновя хората около мене, че всеки от тях може да се възползва от тази своя възможност и да открие нещата, които самите те го вдъхновяват. Да бъде творец. Александър, ти какво ще ни кажеш? Вдъхновението при теб, къде го намираш и къде е музиката? Според мен природата е музика, понеже като цяло тя е една хармония, и в начина по който се движат планетите, начина по който се променят живите организми, има някакъв дизайн, нещо, което не можем да си обясним. И за мен това е музика, от която ние сме една много малка част, може би само една нота. Но важна. Не толкова. Защо? По-скоро вредна. Защо така? Мислиш? Ами, да, можем да наблюдаваме отстрани природата, можем да я опишем и да я осъзнаем, но това напоследък се оказва доста непрактично. Красиво е, доставя емоция, но трябва да помислим и как можем да допринесем за света около себе си. И изкуството, освен като удоволствие, може да носи някакъв тип осъзнатост и послание, нещо, което ние опитахме да направим под една или друга форма, метафорично или не. Как успяха така успешно да се представят и да стигнат до второто място според вас? А може би намерихме верния път този път. Ние не за първа година участваме в този конкурс. До сега сме работили върху отделно произведение всички заедно, едно стихотворение да кажем или две в зависимост от това колко групи са се включили в подобно начинание.
Тъй като при нас децата са на много различна възраст, от 2 до 12 клас, те по различен начин се изразяват. Тази година обаче намерихме една така много интересна форма. Прозряхме какво е това сонетен венец. Това е една много сложна структура от 14 сонета, които са свързани помежду си, като последния ред на първия става първи ред за втория и така са навързани всичките 14. Но най-важното е, че накрая се прави един 15-ти сонет, който всъщност е сбор от тези свързващи редове. И най-важното е, че накрая трябва да се получи един смислов сонет, който носи цялото послание, което трябва да се съдържа в сонетния венец. Обикновено се прави от един човек. Но ние разпределихме сонетите между отделните деца, като направихме два венеца. Единия за по-малките, от 10 до 14 годишна възраст. И втория сонетен венец го направиха тези големи деца, макар че те вече са млади хора. И този път обаче постъпихме обратно. Вместо накрая да съберем магистралния сонет, ние първо обявихме един вътрешен конкурс за магистрален сонет, който разпределихме, всеки си избра кой поред да бъде неговия сонет. И така, след това направихме, разбира се, една много сложна редакция, за да звучи всичко като едно единно произведение. Никак не е лесно да се съчетаят в едно всички тези различни виждания, макар и по една и съща тема. Но накрая трябваше да представим два сонетни венеца, които да изразяват всичко това, което се съдържа в тези 30 млади човека. Отличение от журито, второ място, но доколкото разбрах, те всъщност няма да присъстват на награждаването. Това ще бъде онлайн, доколкото разбрах. Да, всъщност, за голямо наше съжаление, наистина. Да. Просто тази година и миналата година също така нямаше присъствено награждаване. Организаторите писаха, че ще има онлайн награждаване, което ще се проведе по-нататък, ще бъдем уведомени за точната дата. Не знам, а после ще си получим сертификатите и дипломите по пощата. Но вече, тъй като към наградата има една скромна парична награда, която по условие трябва да бъде дарена за хуманитарен проект. Организаторите вече са превели сумата, която ние дарихме на социалната чайна, за да подпомогнем образованието на едно младо момиче, което сега се подготвя за матура, което има така пропуски в образованието си досега поради някакви причини. И в момента те са се посветили на тази задача да подпомагат млади хора да намерят своя път в живота, веднага след завършване на училище. Така че ние решихме за образователен проект да дадем тези пари. Какво ви предстои сега? Сега? Днес вече дадохме на печат годишния алманах, който издаваме всяка година с творчеството на младите автори от нашия клуб. Тази година направихме даже по-голям алманах от миналата, защото включихме в него и тези сонетни венци, както и още един, който направихме през лятото. Този проект, върху който бяхме работили. Никак не е малък този труд. Това са 300 страници, които, надявам се, още в средата на май ще излязат от печат и вече ще започваме да работим върху това да представим пред обществеността, както всяка година този алманах. Ще търсим място. За съжаление, нали, трябва да се съобразим и с обстановката. Но миналата година го направихме на раковината в Морската градина, така че може би и тази година ще бъдем така на открита сцена. Добре, благодаря ви за това участие. Ние ще отразим представенето на този алманах, за да запознаем и нашите зрители. Благодаря ви още веднъж за участието и успех ви пожелавам. Сега ни предстои среща с още възпитаници на Общинския детски комплекс във Варна. Младите артисти от театрално училище Палечко представят по забавен начин статии от старите варненски вестници. Артистите правят видеоклипове, които могат да бъдат видени на сайта на регионалната библиотека Пенчо Славейков.
Миналата сряда в градската библиотека госпожа доктор Зографска, вдълбочена в прочит, не забелязала кога станал часа 12. А пък библиотекаря, който с нетърпение очаквал точно този час, без да провери дали в стаите има някой, заключил вратите и се заминал по кефа. Тъй арестувана, госпожа доктор Зографска била принудена да стои сама в библиотеката повече от 4 часа. Да, в едно времешните издания е имало новини за четенето, което очевидно е било на почет. Затова и една от целите на младите артисти от Палечко, както и на регионалната библиотека Пенчо Славейков, е младите отново да си върнат любовта към четенето. Ами, на мен ми беше много интересно, тъй като това е един друг свят от много години назад. И ми беше много интересно да видя как са се развивали нещата тогава. Първо, намирам ги за много интересни и любопитни, особено за хората, които се интересуват от начина, по който изглеждал животът преди години, защото това е цял век. И мисля, че са много интересни и истински все още са актуални в днешно време. Много ми харесва да си представям как е бил живота преди повече от един век вече. Харесва ми да чета стари вестници и шегите от тогава. Много ми харесва така въобще всичко ретро. Вестникът може и да е от преди 100 години, но това не означава, че в него не може да намерим нещо ново. Заредът в морската градина. Известно е, че във всички курортни градове на Запад кметствата им полагат особени грижи, за да премахнат всички пречки и създават улеснения за вънкашни лица, които прииждат в тях. Тук у нас всичко наопаки се разбира и нищо в това отношение не се прави. С инициативата усмивки от старите страници и децата се забавляват, но и разбират какво е привличало любопитството на нашите съграждани преди век. Курортисти стоят пред локала, където свири джаз банда. Каква е тая гюрлотаджийска музика? Ново изобретение, не видиш ли? Свирят по тенекия, по стъкла, нарича се джаз банда. То се вижда, дето е джаз за банда, защото го карат джазта праста. От театрално училище Палечко с радост приемат идеята на библиотеката да се чете между редовете на старите вестници. И си казах, че ние бихме могли с моите ученици, с младите актьори, да изчетем този текст. Не става въпрос да го наизустим. Става въпрос да го покажем четейки, да го видят, да видят жителите на Варна. Какво е било? Да видят, че живота всъщност и преди 100 години е бил такъв какъвто е и днес. Някак си мисля, че е добре човек да разбере, че живота не започва от днес, от него и от този момент. А проблемите на нашите предци са били почти еднакви, каквито са и нашите. Видеоматериалите с стари новини ще бъдат качвани на сайта на регионалната библиотека Пенчо Славейков на всеки 2 седмици. Завършваме с магията на тантовото изкуство. Класически балет, съвременни, характерни танци и акробатик денс събраха над 1000 участници в 22-ят национален конкурс «Празник на танца», който се проведе в Двореца на културата и спорта във Варна. Талант и усмивки, емоции и вълнения на сцената и зад нея. Това улови нашият екип. Нека видим. Традиционно конкурсът се организира от читалище Христо Ботев, а Дворецът на културата и спорта събира всички формации, групи и солисти, които се състезават в различните стилове. Тази година за първи път имаме акробатик денс. Иначе имахме класически балет, съвременни танци, характерни танци, а сега имаме акробатик денс, защото това е нова сфера, в която страхотно се развива и децата наистина правят изумителни неща. Рая, Кристиана, София и Лея участват в конкурса с джаз изпълнение. Не скриват вълнението си, че отново излизат на сцена пред публика на живо. Доста по-различно е и просто усещането е друго. Самото изпълнение е много енергично и много весело и ни е много забавно, когато тренираме заедно. Когато изляза на сцена, се чувствам много щастлива, че съм тук, много ми е весело. И се радвам, че толкова много хора ме гледат. Зад изпълненията на повечето участници стоят много тренировки и усърдие, споделят самите те.
Чувстваме се радостни и горди, защото толкова много труд сме положили, за да може да се справим с... да измислим толкова много неща и да се справим с тези танци. Мен ми дава самочувствие да изляза и да се представя пред многото хора. Адреналин също ми дава и съм много щастлива като танцувам. Виждаш много хора, не гледаш към екрана и се чувстваш свободен. След наложените ограничителни мерки, свързани с пандемията, това е първата изява, която се провежда в Двореца на културата и спорта пред публика. Това е празник на танца, но празник и за нас, празник и за Варна. Виждате, залата просто е искри от млади надежди, които с огромно желание са се подготвили, за да покажат своите творчески възможности. Ние ги подкрепяме. Първите години просто нямаше кого да наградиш. Толкова бяха зле. И аз смятам, че имаме доста нашия екип от читалище Христо Ботев, който организираме този празник на танца, че имаме голям принос за развитие на този жанр. Защото всяка следваща година излиза толкова много талантливи, красиви постановки. Страхотно се е развил жанра. Страхотни деца. Има много талантливи. И смятаме всяка следваща година да обогатяваме конкурса с различни деща. Освен награди, талантливите участници в конкурса ще получават и стипендии, за които читалище Христо Ботев е кандидатствало в Министерството на културата и е получило одобрение. Така завършва предаването Знание БГ от Варна. Приятен ден!